В деня на детето дадохме думата на децата. Най-младият репортер в новините на Нова се казва Ахинора Джамбова и е едва на 3 години. Заедно с оператора Владислав Милиев тя провери празнуват ли малките на животните в столичния зоопарк. Днес празнуват всички деца. Малките животни в Софийския зоопарк също. Отиваме към гледката на бизоните, за да видим двете малки бизонци. Те са се родили съвсем скоро. Как гледаш бизонцата? Как ги гледаме? Тя по принцип майка им ги гледа, а ние само се грижим за тях и им даваме храна. Сега за празника какво им давате? Фураж и сено им даваме. Кога са се родили? Едното се роди преди една седмица и вече на една седмица, а другото на 4-5 дни. Има ли други бебета животни от бе, освен бизонцата? Има, да. Сърнички, има малки се родиха, които са и те на една седмица. Ето това е семейството на Гери и на Иван. Отскоро те също си имат дете. Малката сърничка все още си няма име. Тя обаче се радва на усмивките на децата. Кое най-много ви хареса в зоопарк? На мен рибите най-много. И еленчето. Лъвовете. На мен най-много ми хареса мечките. И имаше една мечка, която се изправи на 2 крака. Малките животни трябва ли да празнуват днес? Да. Например, може да се къпят, да си играят във водата. Може би могат да им дадат повече храна или някаква гумена топка, за да си играят. За новините на Нова, Ахинора Ангелова Джамбова.